Доктор Цанкова, здравейте! Какви са трите ситуации, в които бихте препоръчали онлайн консултация за стопаните? Първата ситуация със сигурност е по време на празници. По време на празници много от клиниките, много от докторите почиват и нямат възможността да отговорят на ваши въпроси или да дойдат на място да прегледат животното, а то в тези ситуации винаги се нуждае от помощ. Това е вариант за вас, който доста би могъл да ви спести и време, и пари, и тревоги. Втората ситуация, в която би могла да бъде полезна онлайн консултацията е ако вие не се намирате в България или се намирате в друг град и вашия доктор не е при вас. Съответно, можете по същия начин да се консултирате с него чрез онлайн платформата на HappyPetNet. И трето, когато примерно имате нов домашен любимец и искате да зададете доста въпроси, свързани с отглеждането му, свързани с профилактиката му, или просто имате доста интересни теми, които искате да разискваме, можете да си запишете час за онлайн консултация на HappyPetNet.